Не съм ли спли БГ? И тук с мене Кюсах БГ и какво беше? Нанко Джиджи. Защо е толкова се случайно? Ти пак. Човек. Чакай, Декстър. Не. Значи твоята беше Efficiency 2. Да. Да. Ай, чао. Аз имам Efficiency 4. Аз дисконектвам. Имам и лъкче. О, я. Ай, бах! Ай в Нидъра. Аз на къде би ще ходя, ба. Преминах пътеката. Да, чакай, да имаш храна. Имам. Да, хубаво, защото аз съм на 2 бучета. 2,5. Че зомбита само идват при мене. Чакай, лаги. Ела, дай ти дам храна. Видеокарти, какво? Чакай малко. Храна. Мила ми метне, шо не? Да, метнах ти. Е към оня замък. Да, аз там малко поразкопах. Кораб поразкопа. Малко. Чакай! Човек, аз ги събирам. И си метнах и меча и ме убият. Айде, аз ги убих. Тука ти е експито. Даниеле, ела. Чакай, бе! Майко! За малко ти вземат работите. Меча си лагва. Дай, бързо. Идва, чакай, бе! Идва един за тебе! Идва. Аз тука ги меля, бе, даже и да ме ударят. Давам ти меча бързо. Давай. Чакай, само тука тя ги разкарам. Мятай. Мятам. На. Аз ги идвам тук да събирам работи, ти ми ги обра. Защото иначе зомби пигбена ще да бъде с твоя меч да те уби на един хит. Аз говоря за друго, говоря за златото. Добре, Дексър Пипи, да знаеш, че съм ти бодигард. Аз ще се правя такова. Аз съм квота мутра. Аз ще правя нов холм, обаче трябва кварц. И затова аз имам доста кварц, богат съм на кварц. То горе има доста, обаче не мога да го стигна. Тук имаш едно кварц. Къде? Аз не си взех кирката. Не, че по-скоро не ми я даде кирката. Да, мятам тя. Efficiency 2, мятам. Да. Чакай, искам да оцеля този пигмент. Бам. Оцели го. Ох, къде има такова, бе? Чакай. Значи... Аз изкачвам нагоре. Охо! Умрете пигмени жалки. Те са ми на 2 хита. Малко лапе гадно. Сега се телепортвам до тебе, да знаеш. Бързо, че съм на едно кръв. И са двама. Ой, че гадни пигмени. Ой, на баба. Мятай, кото мятай. Кирка имам, меч нямам и нещата, които... Чакай. Що ми обрах кварца, бе? Човек, бе, аз събирам сега за тебе. Аз работя. Ето. Дай ми меча, поне да имам нещо в менен си. Аз ти дадох меча, метнах ти. Хубаво. Сега го виждам. Долу изпусна кварц. Аз ще търся кварц. Аз го купавам. И аз да правя нещо. Нищо. Там има доста. Как ще отидем до там? Това старомоден начин. Тук има, ела. Къде? Ела до мене, тъпа. Ще се тъпа, да. Хубаво. Да, аз съм ти тук мотората не. Пигмент, как падна, мазна. Умря ли не? Долу има кварц, Там има май. Опа, чакай. Къде има кварц? Кажи има кварц, бе. Чакай, той е до тавана. Опа, чакай, ще килна.
Ти не можеш. Паднах някъде. Тук си изпуснал кварц. Къде? Ей тук. Къде има? Натам. Айде да си направим тук. За тебе те гонят пигмени, да знаеш. Аз съм зад теб. Окей. Тук е лава. Аз пак лава. Огън. Такова да знаеш, че ако искаш да си направим така една къща. Може. Човека, аз направих една фирма, дето е само моя. Къде? Сега ще я покажа. И никой няма право да е бара. Не, за тебе! Меча! Меча ли? Къде я отиде? Ти го взе. Златния? Да. Значи златни. Колкото искаш. Само тук да събера експито. Чакай експито, аз съм на втора левел, ти са 40. Глупости. Само на 26 съм, Също. Ела Я си идвам. да ти покажа къде е фирмата, която почти е порасла. Аз открих кварц. Колко диаманта? Ти колко имаш? Той е богат, бе. Той е богат. Аз? Не. 4. Бедните. Аз не знам колко съм. Тука колко кварц има и ще разколам живота си. Ох! Ко ми каже? Знаеш колко боли паднах от 30 блокчета и ги обрях. Може ли да ти полза на емвила? Моя? Той има на енчантинга. Същата работа. Аз се събирам моите работи. Колко кварц имаш? Аз? За мене. Да, и сега ще ти кажа. Момент. Тук има много така че. Имам за тебе един стак е 22. Аз имам 20. Чакай бе, аз имам форчан, бе. Те ли? Имам форчан, да. Добре, аз ще пазя. Значи това. Ела тук. Да, че това блокче да Чакай. Да, човек само иска, пазима докато се изфърля майта ми, че. Не е нужен че. Значи, той нямам трябва той. Това, защото има много ненужни. Това. Аз им показвам на пигменти умирите да ме бият. Това. Не да рак блокчетата, ще си ги запазам. Това. Нанко! Ако искаш тъпа съдомение да ти дам дървото. Това не ми трябва да дърво. Чакай. Иначе го фърлям в лавата. Не, едва не го. Защото са няколко така. При мен имаш доста кварц, ти къде отиде? Тук е. Тук има кварц. Чакай, тъпа. Добре. Айде, че Паде тук. Значи падай. Мятам. Някакво храна и аз. Храна някаква? Имам. Са. Дал. Чакай да изкупаш ти заливи. Ниче аз нямам някакво. Чакай бе! Чип! Чакай, аз съм си го намирал първо. Да, нали. Той си го заплюх. Ти забравиш 6. Аз нямаше тука. Ето, чакай, ела. Аз не си намирах други пъти. Значи вече имам 2 стака. Ела на тук и ти. Тук има доста кварц, май. Един бренч да изкопа, искаш ли? Няма смисъл, че дай където се вижда. Знаеш колко бързо копая, бе? Хубаво е. Горе има кварц. Къде? Аз горе няма. Тук само на земята. И пустилите, които са близо. Тук колко много кварц има. Да. Защо ударях пигмена? Да те пазя, искаш ли? Да.
Аз ще Тук има купая, доста кварц. ще купая Чакай, бе. кварца. Чакай, бе, имам форчън. Хубаво е. Ама, Абе, пази ма. хубаво пазата, както виждаш през цялото време та паза. Взимай бързо кварца. Хубаво. Ще умреш, дръпни са, бе. Ти идват пигмени, казвай. Това правя, гледам дали идват. Васко, искаш да се правим един хом, дето двамата да живеем в него? Да, аз искам. А само двамата, защото имам един хом, дето живея с Васко. горя. Нямам вода. Карай, ще Ти се оживея. спасяй. Ще оживея. Хубаво. Ако искаш, мога да донеса един стак паржоля. Имам вече. Вземи такова, вземи това. Чакай, само да убия пигмена. Аз ще го... вземи кварца. Къде? И там. Дете. Ако чуш гаста, имам инфинити. Лък. Аз пак нямам звук в Майнкрафт. Ако видиш. Ела, къде си? Убия един пигмен. Човек, виж тук колко много кварца. Май ще се кача, дай си кирката, аз ще се кача. Не. Какво Аз не? ти ставам кирката. Дай бе, човек, ще се кача, ще я върна после. Ето, аз вече се качих. Хубаво е. Аз ще се кача с моята. Аз не си давам кирката на хора. Вече. А на живот ли даваш ли? Не. Вика на хора не я давам, значи на живот не я даваш. Майко, тук падат пигмени, искат да убият. Не скачай долу, аз тук те предпазвам. Ще се тъпат до тебе. Не бе. До Декстър. Тук някаква. Няма повече. Тия долу са много бе! Двама са. Аз ти казах. Скачат още, бай, скачат. Да къде са? На там. Тук виждам кварц. Аз се пробвам да стигна до него, ма няма стан тек. Мислех да се изкачвам. Ще се тъпа до тебе, кажи като може. Чакай. Сега ти казвам. Ти стои под мене. Тъпа са до тебе бързо, защото ме биеха. И пак скочих и обрях, бах ти нова, че. Аз ти казах. Внимавай. Не ръба се. Пак паднах! Пак! Вземи си работите. Чакай, бъгнах се. Пигмени! Аз се бъгвам. Пигмени! За тебе доста са. Ти сами на един хит, бе. Малки гаджинки. Много са! Много са, да, аз си бята меча си, нямам меч, ти ги блъскаш при мене. Право. Аз ти казвам, ти сами на един хит. Метнах си меча. Ти си мятал меча. Аз вече имам колко меча. Чапала! Мятай кварца. Мятам, че и такова блокчета. Безопасно ли е да се телепортна? Да, безопасно. Ти, защото много взе 55 блокчета. Колко кварца имаш? Тук там има кварца горе. 5 стака 18. Дай храна. Аз? Да. Ела, че при мен има кварца. Добре, ще се тъпа. Човек, те ще ма килват. Уби го тос. Убих го е. За тебе. Идва. За тебе отстрани, по кръвта. Килнах го. Ние се сме в война. Ела тук. Опа, падни урод грозен. Иди там горе. Чакай бе. Чакай, аз тук. Идва едно! Глей сега. Гангстерската война.
Ела ти вземете кварца. Само, чакайте, бе, не стойте пред И това мене. беше от менюто. И чао, чакайте следващия епизод. Той ли си има? Мгм. Ела бе, там има кварц, бе. Чакай, тука. Аз съм на половинка, ти трепиш пигмени. Чакай! Чакай! Ай, бързо, ела. Чакай! Убивам тия. Ай, чувай горе. Чакай, бе. И мене мома. Дай храна, защото съм на половинка. Дам ти 4. Пак е нещо. Бързо. Кварца е важен, ние сме в гангстерската война за кварц. Кварца е важен, не киловите. Сега. Съжалявам, обаче явно не съм снимал. Сега ще проверя. Сад! Хепи сад, идва, помощ, help me. Тъпо са до мене, бързо е! Бързо, не махнам, шифтвам, къде съм? Мисля, че Крайла. някакви сървъри с илюминати. Иллюминати. Значи, дишай, чекай! Не, Ще ма кюне! Кажа, айпи. бе! Ох, Бягай, бе! ще пиша да клипа на Сракса. Ела, че има кварц, като ти не си събирал отдавна. Ела сега. Чакай, бе! Тука малко да събера. Айде сега да правим къща, де да живеем двамата, ко ще Чакай, кажеш? ела да събереш и последния кварц. Той не е последен в целия урод, ама. Айде, Ей, тук май има. айде са. Тук ли беше не? XP! Ще се фърля за XP. Човек, тук убивам пигменти. Добре, О, не! изследвам. Ала, как бах пигмени? Вземам всичкото XP долу. Аз сега тръгнаха мене да налагат. Идват! Двама са! Хелп! Тупа са до мене! Дата... Ох, хубаво, че не чакам секунди тук. Къде сме, бе? И аз се телефон. Ах, пигмени! Жалки. Нали знаеш, че са идват? Къде са? Пигменти са жалки. Къде има... Ай, събираме... О, 32 левел. Кварц! Да, аз да го скопавя. Там видях го. Аре бе, върви с мене, да не те убият. Колко Аз намерях кварц. кварц имаме? Колко кварц имаме? Ти си моя кварц, бе! Колко кварц имаме? Добре, казвам 1, 2, 3, 4, 5, 6. Идват! Защо? Абе, кой педерас му да притях, бе? Ще ме убият! Ще ме убият! Отгоре на всичкото съм и с Diamond броня. Хелпвам на всички ви! Ти що седиш и гледаш, бе? Нанко, Какво? що седиш и гледаш? То да, не гледаш. Аз съм бих, бе! Виса, че. Кой е меча на тоя? Диксът пипи, мятам всички кварц. Давай! Значи, Колко това е. Меча ми, кирката ми... Не. Това са Леанс ги взе. Кой съм взел, бе? Дай ми меча и кирката! Иначе джихадистки ще уби. Меча и кирката! Меча и кирката! Бе, Дай ми меча и кирката! Чули го, бе! Меча и кирката. чакай сега, бе. 5 секунди. Само имам тук два някакви златни меча. Имаш 5 секунди. Имаш даймонд меч и даймонд кирка. Така. Меча е мой кирка. Беше, нямам друго, бе. Кирката къде? Сега ще включа пипи и ще убия. Аз Да нямам видите ли. кирка, бе. Моята кирка кой е? У мене. Добре. Значи,
Накрая. Дай ми кирката! Не! Да садна ли бе? Аз Виж. ли? Да, и то тук да на... Хубаво. Ей! Ки сте ви, бе? Къв пазител си, че що не ги килна, бе? Не бе, умирам. Сега пак ще ми лагва като за световно. Трепи! Аз съм взела айтемите, Василе. Не, помощ, help me. Хората на клипа ще видят колко лагва, ако искате и вие го гледате. Къде са ми работите, бе, мошенници? Аз ще ги върна, бе, чакай първо да спя да горя, бе. Умирам! Дай, умрях. На половинка съм. Здравейте, това съм Нанко Продиджи и днес ще сме в Нидър. Бързо, Дани, тъпа са до мене! Ти са телепорти! Бързо, Дани! Къде Бързо! си? Айде, бе, ще получа истерия, ай, тъпа са до мене! Да, Тука. лепортнахта. Убий този пигмин, бе. Ти до мене трябваше, бе! Колкото кварт се мъж и сигурно до 5 така ще изкараме. Едва! Айде, стига. Що викам като някакъв истерик? Ето, Помощ! бе! Вой! Дайте ми. Дикстър. Дай. Чакай, лагва. Лаг. Не, Мятай, Да, чакайте ми ти! Докато съм жив. мятам ти всичкия кварт. Който би трябвало да стои умение. Човек може да се телепортиш до хома, за да си оставиш кварта. Колко кварц има ми хубаво, аз ще го превърна в такъв кварц. Само да се заровя някъде. Чакай, аз ще го прибия. Опа. Аз съм АФК. Сам ли съм? Здравей. Ко? Тука съм до тебе. Аре, да търсим кварц. Айде, бе, маня. Не съжалявам за това. За детства и Саша Ренюна тайма. Пазете ма, иначе смърт, ако не ме пазите, смърт за рибите. Ко? Значи, човек учи да събираш кварци забавно. Защо? Защото имаме само един стак и 21. Да, кажи. Дай. Дайте ми кварци, иначе ще има масово килване и ще ме направя на сапун. Регнала ли те? Чакай, аз Да. съм... Да, при мен са това, никой не ми помага, благодаря. Абе, аз ти помагам, бе. Тъпа са до мене, бе, Дикстър. Аз ти казах, сега движиш с мене, ма че... Някой трябва да ренюне тайма, остава 10 минути. Ама, аз го ренюнах. Юпи! Човек, бе, чакай. Вика, че аз го ренюнах. Скачам. Ето да джампа, не, бе! Яу! Майко. Като котка с... аз не тех котамите, Василе. Добре, Защо че... му вземаш експито, е? Съжалявам, бе. Паза са! Значи... Стига, бе, стига стои. Уй, Така. идва точче. Уй, Brian, get to the chopper. Баре, бити по-бързо е мой. get to the chopper. Хай, Хитлер. Брат, горе има Голстон. Дали бързо, качва се горе за Голстона, тъпа са до мене веднага. Ти не отивай там! Не, бе, бързо, Данилия, тъпа са до мене да вземеш кварца и Голстона, бе. Нанко, за тебе, за нас има 50. Аз тук ще удържам фронта. Абе, аз трябва да удържам фронта, бе. Ти къвто меч имаш. Ще удържаш меч, фронта ви. Все пак баги джала. Ще удържаш фронта, елате събирайте кварца. Дани, бързо, кварца, Голстона, гол! Горе, кварца и Голстона. Аз ще покръвам. Колкото искам. Да, има някакво такова. Чакай, уйдет. Такатал. Уйдет хвърля топки. Не делчайте никъде, бе. Той дед хвърля топки.
Чук, че? Абе, не го знам как се казва. Кое? Чакай, чекай. Оно е фърля топ! Бягам! Абе, чакай бе, крадец! Какъв крадец, аз се крия, ще се правя бункер. Ама не взимай нищо. Нищо няма знам. О, майко, колко кварц! Имаме глоустон за къщата, нали? Аре бе, къде си? Аре, Пигмен! покривам! Аз те покривам, бе! През цялото време. Отгоре ма покриваш ти, бах, чуйка. Еми с лук. Бързо! Взех кварца. Той падна! Падна, аз. Като той падна! И аз. Падна. Ох. Имаме 4 глоустон. Чакай за тебе, пигмен. Аз тук искам малко се поскъбя лъка. Аз отивам да събирам кварца отгоре. Добре, аз ще отивам да събирам другия кварц. Ма нямам блокчета. Имам, ама те са само кварц. Човек, Умри! сто отдолу да събираш кварца. Що, кой ще го гипа? Идва, пигмен. Покривай, бе! Идвам. Удържай Майко. фронта, идва, удържайте всичко. Аз отдържам. Гето да чапа! Някой трябва да удържа и кварца. Аз отдържам кварца. Ще удържай кварца. Не, лава! Лава, бе! Лава! Глей са докъде го изпрати. Малей! Колко кварца май там? Идвам, бягай! Вахау! Значи хора, аз отивам до хома. Виждам на епизода смъртоносен крещящ бой в... Значи, Диктор Пипи... Идва! Много са! Хелп! Ето го! Вау! Какво бе, не мога да се телепортна до тебе? Бързо, те са тебе! Държай! Хора, заглушавам за малко, защото... Да. Хора, аз ще спирам клипа. Ема да снимам. Аз ще спирам. Хора, пак съм тук. Па. Тук съм! Добре ли се? Аз съм жив, здрав, благодаря, че попита. Хора, това беше от мен, аз не бях Killstrike BG, както винаги. Да, че винаги не си Killstrike BG. Просто един пинджо, дето е решил да снима. Ти си пинджо. Аз тук ще има PvP война с пигментите. Аз ще вземах... Абе, защо винаги ме връща? Там. Тъй. Си гъм. Диксър PvP, взимам храна и идвам до тебе. Никой да не се телепортва до мене. Горе идват да набият. Освен мене. Да, Бързо, ще скам, хил. заед съм! Да, аз Тъй. Да. Хора, това беше от мене!